Здравейте! Както казва една древна старогръцка поговорка, всичко тече. Денят става все по-дълъг, слънцето се издига все по-нависоко, а реките и езерата набъбват от разтопилите се планински снегове. Идва пролетта! Какви риби ще уловят рибарите в пролетните си мрежи? Готови ли са лодките им? Какви легенди ще извадят от дъното на реката? Както и как богатото историческо наследство подава ръка на бъдещето. Останете с нас и с един кулинарен шедьовър. Занимавам се с риболов от 23 години, 24-та започнах. През пролета почти всички видови риби хващаме. Шаран, хващаме мряна, бяла риба, ласпер и другите видови риби, нали. Почти всичко. Харесва ми просто тръпката. И чакам с нетърпение, нали, да изляза, да хвана рибите. Музеят на Дунавски риболов и откостроение в град Тутракан е единствен по поречието на реката, който е посветен изцяло на Дунавския риболов и откостроение. Навлизайки в интериорите на музея, които имаме, ще видите тиндата, всекидневната стая на рибарското семейство. Подът е бил заслан с рогозка, а по-богатите рибари, които са успявали да хванат по-голяма риба, са си позволявали чернил. Другото много интересно нещо са панталоните на рибаря. Те са били пълно направени от кожа, която се е катраносвала. Но са ги сменили чак тогава, така малко шеговито, чак когато кръпките на панталоните станат повече от люспите на шарана. С професията си се занимавам от около 40 години, с малки прекъсвания. През пролета обикновено се работи на винтери, едни обръчи, покрити с мрежи, вид капан. И това е през пролета, понеже водата е висока, голяма и рибата се пръска и на мрежи няма риба. Аз най-си уважавам дневния риболов. В Дунава има всякакви риби, дори да са намалели, Дунава си е велик и никога няма да изчезнат. На всички ни е известно, че с присъединяването на страната към Европейския съюз всички общини, които сме разположени по брега на Дунава, попадаме в така наречената чувствителна зона. Тоест, задължени сме до определен срок да изградим пречиствателни съоръжения и всички отпадъчни води преди заустването в реката да бъдат пречиствани за подобряване на тяхното състояние, качество, а и оттам, респективно, опазване качеството на дунавските води. Именно поради тази причина общината разработи и съответно беше одобрена за финансиране по така наречените интегрирани водни проекти, които освен изграждане на пречиствателна станция за отпадъчни води, включват и подновяване и реконструкция на цялата градска канализационна мрежа. На територията на община Тутракан има 3 рибни борси. Тези рибни борси изкупуват от рибарите и от професионалните рибари, и от рибарите любители рибата и съответно ги пласират в търговската мрежа или в ресторантите, които са не само на територията на община Тутракан и на област Силистра, а в цяла България. След като борсите понякога остават без риба, това е един от показателите, че хората свикнаха да консумират рибата. Знае се, че рибата е един от хранителните продукти, който е едновременно и лек за консумация и страшно полезен. Знаем, че месото на рибата почти няма никакъв холестерол. А знаем, че това е най-добрата храна за диабетици. Така че ние по всячески начин се мъчим да промотираме консумацията на риба и рибни продукти в община Тутракан и мисля, че го постигаме. Хванахме един сом, около 40 кг и имаше още към 10 метра да се вади мрежата. И през това време аз забелязвам, че сома половината вече излиза от лодката. И аз оставих греблата и скочих отгоре, легнах върху него. И натискам, обаче той ме повдига. И племенника остави мрежата и той доди и легна върху мен. И отсреща въдичарите започнаха да викат: "Какво правите, какво правите?" И така
Това беше другата тръпка, който направо ме повдигаше сома. Толкова голям беше и ме повдигаше. Традиционното питие за всички шаранови риби, това е бялото вино. Като мога да кажа, че рибината чорба е страхотно мезе за нашата кайсиева ракия. Добър улов през пролета, рибари! Гледайте и следващите епизоди на Рибното богатство. На слука!